Те са непрекъснато наблюдавани от камери за лицево разпознаване, които могат мигновено да свържат лице с име. Сега и китайците са класирани. Оценка от възможни 950 точки. Оценка в диапазона от 700 точки се счита за добра. Около границата на 500 не е така. За сега числото е нещо като кредитен рейтинг, който следи навиците за харчене на всеки. Мисля, че класирането е нещо добро и обществото трябва да има правила. То ни кара да се стараем. Може да ви изглежда страшно, но тук е така. Свикнали сме. И в крайна сметка нямаме избор. Но в усилие да държи всички свои поданици в ред, Пекин ще направи системата още по-строга през 2020 година. Това събира данни от банки, частни компании и държавата, за да оцени дали някой е добър или лош гражданин. Използвайки възможно най-много данни, така наречените големи данни, системата ще играе важна роля в изграждането на морално общество. Това е нашата дигитална среда. Държавата проверява всеки детайл от живота на човек с лупа. Финансово състояние, навици за харчене, кариера, дори поведение в социалните мрежи. Критикуването на правителството онлайн или показването на външни признаци на богатство не е позволено. От друга страна, хвалбите за партията или даряването на кръв увеличават социалния кредит. Сяо Ван Ланг е примерен гражданин. Тя живее в Нанкинг, място за експериментиране с социалното оценяване. Омъжена с дете, тя работи в старчески дом, няма дългове и никога не би си помислила да пресече на червено. Като добър гражданин аз спазвам правилата на пътя. Ако не го правех, бих загубил точки в социалния си кредит. Теоретично всичко може да бъде взето предвид в социалната оценка, дори най-невинните задачи, като пазаруване в супермаркет. Когато Сяо Ван Ланг прави електронно плащане, нейните покупки казват много на държавата за нея. Купуването на цигари би се отразило негативно върху нея. Срещу нея от друга страна. Пелените показват, че е внимателна майка. Бирата може да е знак за алкохолизъм. По-добре да си купите вода. В този пилотен град с 8 милиона жители има само 18 000 моделни граждани. За Сяо Ван Ланг има предимства, като плащат половин цена за банята. Получавам отстъпки за всички обществени услуги, дори и в музеите. Библиотеката е безплатна за мен, благодарение на моя резултат. Добър резултат носи ползи, но хората с ниски оценки губят права. Киното излага на показ и се подиграва на хора, смятани за ненадежни, като показват техни данни, дори и адресите им на големите екрани. Това е въпрос на принцип. Тези хора трябва да бъдат осъдени. Тези хора не са честни, затова трябва да платят цената. Редно е да си плащаш дълговете, трябва да черниш тези, които не го правят. Върховният съд е създал черен списък за така наречените лоши граждани, тези, чието рейтинги са паднали до нула. В него са включени компании, но също и 23 милиона души към днешна дата. Сред тях е и този журналист Лиу Ху. Той се доближи прекалено до разкриването на корупция сред високопоставени членове на партията. След като беше съден за клевета от обекта на статия, която беше написал, той беше включен в черен списък. Той осъзна това едва когато опита да си купи билет за влака и му казаха, че му е забранено да пътува. Това ми казва, че все още съм в черния списък. Наказан е, защото държавата го е обявила за ненадежден. След като си в черния списък, вече не можеш да получиш банков кредит, да започнеш бизнес, да купиш апартамент или дори да пратиш децата си в частно училище. Ти, който си сред малцината, осмелили се да критикуват системата, която някои наричат цифров диктат. Притеснявам се, защото мисля, че много хора като мен ще бъдат лишени от лични свободи. И всички ние ще живеем с някакви ограничения. След нашата среща, Юхо разбра, че името му е премахнато от черния списък, но все още има дълъг път пред себе си, ако не иска да тъне на дъното на социалната иерархия.